Намираме се между Сливен и Злати Войвода, значи в една изоставена римска баня, римски терми, които не знам кой е допуснал да стигнат до такова безобразно състояние. Но иначе на толкова много години все още не е рухнало и е здраво. И е много интересно. Значи това е вътрешността на термите, това е голямата зала с купола. Значи ето това в далечината са тръбите, откъдето е идвала топлата вода и се е пълнила залата. А вътре има направено като частно помещение, значи обръщам. Ето вътре има като частно помещение, пак с собствен малък купол. Може би повече стоящите са посещавали това помещение, да са отделени от общата част. Но виждате, че е в безобразно състояние. Дано някой го вземе и го възстанови. Много е красиво дори в това състояние. Ето това е място, където мога да се паркира колата. Любо разчистваше колонките, че беше супер запустяло. А това е входа. Входа, който трябва да запомните за достъпа, иначе отдалече няма и да разберете въобще, че има римски термини.